Раждането на вашето дете е събитие, което със сигурност се помни за цял живот. Подготовката с него е свързана с много положителни емоции, но и с много отговорности. От календара с изследвания и прегледи до избора на болницата и екип, пътят към майчинството е осеян с много въпросителни. В Свети Лазар им отговаряме чрез изготвяне на индивидуален план за раждане. В основата му стои вашият информиран избор за всеки детайл от процеса до първата среща с вашето дете, която би могла да се случи със секцио. Аз съм доктор София Николова и в следващите минути с доктор Веселина Славкова ще обсъдим факторите, които водят до едно оперативно раждане. Доктор Славкова, желателно ли е да се направи план, когато има индикации за цезарово сечение? Хубаво е да се направи план, когато има планово цезарово сечение, за да може семейството да бъде спокойно по време на цялото цезарово сечение и да знае какви стъпки следват една след друга, за да могат да не бъдат притеснени, защото за повечето пациентки това е първото им влизане в операционна зала. Разбирам. А какви са особеностите на плана за провеждане на цезаровото сечение? Тук в болницата осигуряваме възможност на родителите, освен да бъдат заедно по време на цезарово сечение, освен това да могат да изберат датата на тяхното раждане, независимо от това дали е почивен или не почивен ден, както и часа, за да може тяхното детенце да се роди точно тогава, когато те желаят. И е добре да се обсъди предварително какви са стъпките преди да се влезе в операционна зала и какво точно се прави по време на цезаровото сечение. Много майки се вълнуват за контакта кожа в кожа. Това възможно ли е в болницата, когато се извършва цезаровото сечение? Винаги е възможно. При планово цезарово сечение това е още по-лесно, защото бебенцето, което се ражда, е в добро общо състояние и може веднага да бъде дадено на майката. Колко хубаво! А кога идва кърмата след секцио? Няма значение какъв е вида на раждането. Кърмата идва на 72-я час след раждането. Това се определя от отделянето на плацентата от матката, а не от вида на раждането. Така че след 72-я час всяка една жена, която има възможност, може да кърми. По-трудно ли е възстановяването на родилката след секцио? Не бих казала, тъй като плановите секции в момента се работи с доста нови технологии и техники на операция. Раздвижването е много бързо, 6-я час след самото цезарово сечение, поне в нашата болница, което предразполага бързо възстановяване на пациентките. Тоест една майка, която е раждала и всичко е било наред, при едно цезарово сечение ние я изпращаме абсолютно възстановена на 4-я ден след самото цезарово сечение. Скъпи бъдещи майки, планът за раждане е изключително важна част от бременността. На база анализ на вашите нагласи и физиология ще ви помогнем да вземете най-доброто решение за вас и бебето. При нужда от консултация не се колебайте да ни потърсите на посочените контакти в сайта ни или на социалните ни мрежи.